Следващата ни спирка беше във фирма за производство на мебели. Ето какво сподели Миглена Николова пред камерата на Национален календар. Фирмата е основана през далечната 1992 година по идея на моя съпруг, тъй като това е негова професия, това е неговото образование. Мечтите превърнахме в реалност, макар че беше много трудно през годините и много, много тягостно. Стигнахме до тук с желанието да наложим качеството на българския производител. Участвали сме на изложение Трите ключа, показвали сме нашите неща. Нашето производство е затворено в корпусната мебел. Материалите, които използваме, са плоскостите от дървесните частици, така нареченото ПДЧ и МДФ. Предлагаме всичко свързвано с дома, обзавеждане на дома, офиса, магазина, хотела. Това са кухненски мебели, обзавеждане за детски стаи, с спални, офиси. Най-нестандартното нещо, което сме обзавеждали през годините, оборудвахме линейка. Покриваме всичко от корпусната мебел, всичко като дом, като офис и като магазин. Име на фирма се гради през годините с качество, с коректност, с точност към всеки един клиент. Стараем се наистина да се преборим с големите вериги точно с това. При нас това е най-важното, качеството и коректността. Това е мотото на нашата фирма през годините.